как става сложен и все пак понятен чрез твоя штрих, така неповторим, общителен, релефен, вероятен. Обичам този ненатрапчив плен, където толкова свободно дишам. Понякога с нощни букви пиша: ти как ме разгадаваш всеки ден. Мене ме измъчва красотата. Просто имам някакво естествено влечение към поезията. Много ги обичам поетите, Яворов, Дебелянов, много обичам Разцветников, искам и него да направя, някой път трябва да направя нещо за него. Аз съм много свързан с съвременните поети, най-съм свързан с Павел Матев. Павел Матев за мен е Бог. Нали, той ми дава сили в живота. Аз в много такива депресирани моменти обичам да чета неговите книги. Направил съм доста книги. Сега ще направя една нова книга Световъртеж с илюстрации. Така че за мен това е един празник. Аз не мога без поезия. А оттам идва и любовта към жената, от поезията, това, че аз рисувам, откакто се помня, като художник рисувам женски образ, рисувам любовта между мъжа и жената. Това намирам и ме подкрепя всъщност поезията на тези наши поети. Ние имаме големи поети. Изкуството ме измъчва. Ако някой смята, че изкуството е лека работа, това са едни такива дълбоки лъжи. Изкуството е безкрайно море, по дълбочина, то няма край, то няма начало. То е голяма мъка, но тази мъка е щастлива. Не съм мечтал да имам някаква друга професия, освен да бъда художник. Още като дете рисувах, всъщност в гимназията вече определено реших да стана художник. Понеже моите родители бяха бедни, майка ме заведе на времето при Веселин Стайков да каже дали имам талант. Той определено заяви и просто завърших академия и почнах вече битката с изкуството и с живота. Ако имам втори, трети или не знам си колко живота, аз трябва да бъда само художник. Не може съдбата, не може да ми даде нещо друго, освен художник. Вижте, като художник аз се чувствам като Бог. Аз имам една мисъл, че художника е като Бог, той може всичко, той създава. Аз живея с това самочувствие. Аз се ожених на 21 години, толкова беше и първата ми съпруга, която почина 77 година. Аз с нея имах един разкошен живот. Просто нашето семейство беше за чудив приказ. Не го казвам това, защото тя е починала, но просто всичките хора, които ни познават, знаят какво бехме. Ние бехме едно цяло. Ние се справихме с всички тежки проблеми. И даже когато аз останах сам, двете ми... Това трябва го макати. Излезоха с решение, че аз трябва пак да се женя. Това не го давайте. Защото, както каза Румяна, ние знаем какво беше майка за тебе. Аз не мога без жена. Не става дума за любовница. Аз трябва да имам жена до себе си. За всичките проблеми. За целия си живот. За вдъхновение. Всъщност с втората съпруга, Милка, аз започнах един нов период. Аз се овладях. Аз не исках да се предам, след като почина първата ми съпруга. И с втората ми съпруга почна един нов период в моето изкуство, много плодотворен, много хубав според мене и се роди една трета дъщеря, от първата имам две, една трета дъщеря, Русица, която е всъщност слънцето в нашето семейство. Ако имам една вълшебна пръчица или нещо вълшебно, може би бих си пожелала да имам домашно животно, за което да се грижа сама. На татко бих пожелала винаги така хубави картини да прави, както и за сега. На мама може би бих пожелала да все така добре с мене и да е все така красива.
Да, искам да стана художничка, като сестра си и като татко. И винаги съм мечтала да мога хубаво да рисувам. Не знаех къде отивам, не знаех какво ми предстои, знаех само, че исках да бъда с него. И то защото вътрешно усещах, че има нужда от една жена, която да бъде до него, да го подкрепя, да му помага и до някъде да прави всичко, което той не може да прави, а тези неща са много. Беше ми много приятно, когато разбрах, че мога да разчитам изцяло на неговите две големи дъщери, с които в последствие станахме и приятелки, и за което много се радвам, че стана така, защото иначе би било просто ужасно и не знам как ще продължи. Радвам се, че е така, че срещам разбиране, подкрепа, освен подкрепата на моите родители, на сестра ми, на зет ми, на всички мои приятели, които обичам и които винаги са ми помагали. Много е трудно да бъдеш жена, съпруга до един творец. В момента не говоря за мъжа, не говоря за приятеля, не говоря за съпруга, говоря за мъжа-творец. Това е нещо много по-различно от обикновените мъже. Там нещата са с други измерения просто. Винаги трябва да вървиш, да усещаш, да следиш настроенията, желанията, да откликваш на тях, да знаеш в някой момент как трябва да реагираш, в друг момент как трябва да се скриеш. Всички сме много щастливи, когато нещо излезе както трябва, защото самия процес на творчество е много труден и това го виждаме всички в къщи. Наистина творческият процес е много сложен, още повече в случая трябва двама художника да работят и мястото е малко, но въпреки всичко има възможности. Важното е, че се разбираме в семейството и че си помагаме. В момента съм безработна за огромно мое съжаление, но това е при повечето млади хора в днешно време. Имам голямо желание да направя самостоятелна изложба, в момента се подготвям. Живот и здраве, надявам се да успея в тази област. Обичам да рисувам. Всъщност изкуството е моя живот. Най-много време отделям за изкуство. Сега помагам на баща си за едно велико народно дело, изписването на история славяно-българска. Татко винаги каза, че се чувства като втория Паисий. Аз не съм втория Паисий, но Трети. се радвам, че мога да помогна и аз за нещо, което е отдавна забравено от нас българите. Една епохална книга, която трябва да се знае и трябва да се чете от всички хора, а твърде малко я познават. И за съжаление, много малко се обръща в днешно време внимание на изкуството. Не само на художниците, и на певците, и на артистите. Трудно е за всички, но пък може би не ни остава нищо друго, освен да се държиме в семейството, да се осланяме на близките си, те да ни помагат в трудни моменти. Аз се чувствам много добре тук. Много добре ме гледат. Цялото семейство. Снаха ми е много добра. Сина ми, внучките гледат ме много добре. Желая на много стари хора, като мене така, да имат близки, внуци, дъщери, синове, да ги гледат, както мен ме гледат тук. Щастлив съм, въпреки всичките нещастия. Щастлив съм, защото имам си близките, децата, жената. Имам хора, приятели, мъже и жени, които ме обичат и които аз обичам. Не съм човек, който иска максимално някакви материални блага. Просто искам само да мога да бъда повече жив и здрав, за да мога да рисувам. Аз трябва да рисувам непрестанно. Аз не мога да не рисувам. Много ме вълнува тези исторически моменти от историята на нашия народ, които са страшни, които са превратни. Това го има и в Сибин, и особено го има в Емилиан Станевия Антихрист.
И когато ги рисувах, особено във втората книга, тези книги, аз исках да покажа как се чувства, да покажа българския народ. Какъв е българският народ в тези превратни, страшни времена? Моите илюстрации са пълни с българи. Не толкова. И боляри, и всякакви царе, но българите, бедните българи, отрудните българи, те са основното в тези илюстрации. Ние имаме големи хора. Аз съм правил исторически албуми на историци. Горе-долу познавам възрожденците. Нали? Даже когато на времето правих албума на Ботев, имаше едно писмо от един от четниците на Ботев, който пише: ама вика, не дейте смятат, че ние сме били бедни. Ние отиваме да мрем за България. Ние сме осигурени добре, ние имаме всичко, но отиваме да мрем за България. Едно писмо на Сава Младенов, което, когато го прочетох, понеже ми дадох факсимилето да го поместя в албума за Христо Ботев, аз се разревах. И го прочетох вкъщи и рева. Това е. Не дейте смятат, че ние сме били някакви такива кайлази, едва ли не. Не знам дали някога ще имам сили да нарисувам стиховете на Христо Ботев. Това е нещо, не знам, това е нещо велико. Ангелушев на времето се опита да ги прави, мои колеги ги правиха, но аз не знам дали ще имам сили. За мен български светии са Паисий Хилендарски, ще се върна след това, защо ви казвам това нещо, но това е Ботев и това са Левски. Те са невероятни хора. Вижте, аз съм свързан с земята. Аз съм свързан с земята и това дава отражение и в моите женски образи, и в пейзажите, които правя. Мисля, че има разлика между това, което правят френските художници. Не мога да се кажа, че съм космополит, аз съм си просто един българин. 9 месеца аз съм закаран, така да се каже, в Севлиевски край. Там Леля ми и Свяко ми беха учители и там съм дишал първия въздух, балканския въздух. Майка ми от Болярско коляно, тя от Търново. Моя баща беше руски мигрант, избягал след революцията. Половината ми е българска кръв, половината руска, но се смятам за българин. Въпреки че много ме боли за Русия. И много ми се ще да отида пак. България за мен е всичко. България е моя живот. Като художник, мисля, че винаги съм се стремял да правя изкуство, което да е българско. Хората, когато видят моите картини, да разберат, че това ги прави не какъв да е художник, а ги прави български художник. Много ми тежи сега това злепоставяне на България и на българския народ, една страна с древна култура, една страна, която е дала много нещо на светът, да казва, че не сме Европа, да говорят всякакви небивалици и ужасно ме тежи това неразбирателство между българите. Просто не мога да го проумея това нещо. Защо така се разделихме? Като Дон Кихот се чувствам в определени моменти и може би се чувстваме като Санчо Панса, който е един много интересен образ. Дали всъщност те двата са положителни образи и двата вземат един от други. Цялата сега наша интелигенция е малко в това положение, тъй като ние бехме пак излъгани. Интелигенцията. Ние се надявахме на друго нещо, а то стана съвсем друго. Разбира се, излъгане целият народ. Моите вятърни мелници. Вижте, мога да кажа, че вятърна мелница, въпреки че веднага ще се опровергая, е вярата ми, че ще стане по-добро. Може би вятърна мелница, може би сега да ви кажа, че не, няма, България затъва все повече и повече, но въпреки всичко, ще дойде време и пак ще се оправим. И пак ще покажем на така наречената Европа какво представлява българския народ и българите. Ние имаме страшно способни хора. Това просто ми е голямата цел сега да мога да завърша историята. Тя в груб вид е направена в черно-бяло. Те са 300 страници, формат 35 на 50. Това са стотици многоцветни рисунки, големи, малки, орнаменти, заглавни букви. И най-накрая, когато ако Бог ми е дал съдба и здраве, целият текст ще бъде изписан на ръка. Просто искам да направя едно уникално издание за българския народ. Защото българският народ сега е забравил Паисий, който казва: о, българи, они разумни. Нали? Защо се страмите да се наречете българи? Кога ще завърша, не зная.
Вижте, все пак човек, докато е жив, трябва да има вяра в живота, трябва да знае, че има и пролет, че има и слънце, че има дете, че има любов, че има две хубави очи до тебе. Има за какво да се живее. Въпреки всичко, човек трябва да има вяра, колкото да е смазан. Иначе без вярата е по-хубаво да вземе пистолета и да се самоубие. Няма смисъл. Трябва да има вяра. Като ви гледам сега, се връщам малко назад в годините. Много щастие и много страдания живяхме заедно. Но сили да оцелеем, да издържим, идваха и от широката дворянска руска кръв, и от здравите български корени. Хубаво е и е безкрайно трудно да имаш две родини. Не можеш да мислиш само за едната. Свързан си с кръв, с ум и сърце и с духовност с всяка една от тях. От една страна Достоевски и Толстой, от друга Вазов и Ботев. Безкрайно любими, безкрайно близки за нас, златни, светли човешки умове. Хубавото, което измислихме и което ще го направим в най-скоро време е това, че ще си направим герб на семейството. Той ще бъде най-странният герб на земята, защото ще съчетава едновременно в себе си две държави, два корена, два произход, два рода. И руския далечния, дворянския, и българския от тук. Вярно е, че си помагаме и много държим един на друг. И затова си мисля, че човек винаги трябва да живее с вяра, с някаква надежда. Според мен най-тежкият жребий се пада на добротата. Тя е длъжна, тя трябва да спаси света. Една добра дума, една добра постъпка, една добра усмивка. Това е разковничето.